Здравейте! В днешното видео ще разберете какво представлява балансираното меню от Protein House. Започваме с закуската, а именно бъркани яйца с авокадо, хляб от лимец и кампари доматчета. Следващото ни хранене е салатата. Закуската и салатата са по желание, не е задължително да бъдат включени, тъй като все пак има и хора, които фастват. А сега ще ви покажа и обяда. Ето, пилешко филе с гарнитура от печен батат и зелен фасул. Сега продължаваме с междинното хранене. Ето го и него. Плодове с лешников тахан. Вижте колко невероятно изглежда. Ето я и нашата вечеря. Филе от дива сьомга с императорски ориз и едемаме. Не звучи ли невероятно? Чудили ли сте се дали в менютата на Protein House има десерти? Ето, показвам ви веднага. Ако не сте опитвали десертите на Protein House, много сте изпуснали. Ето ви протеинова палачинка с шоколад без захар и плодове. Накрая ви показваме и комплимент от Protein House за всичките им клиенти. Кокосова вода. Ето и цялото балансирано меню. Останете в следващото видео, за да видите какво представлява, когато отворим и кутиите и ви разкажем с подробности за мазнини, въглехидрати и протеин като съдържание в кутиите.